кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Временна изложба в Средно училище Никола Въпцаров Петрич по инициатива на фондация Open Space. С нея се поставя началото на нов проект на територията на града. Експозицията включва 8 пана, които са с екологична насоченост, представят различни проблеми и дават няколко работещи идеи, които всеки от нас може да приложи в живота си. Автор на илюстрациите е Валерия Ванегас от Испания. Изложбата пък е част от лабораторията Мръдни си пръста, която стартира тази година с подкрепата на Министерство на околната среда и водите по програма Младежи за околна среда. Експозицията ще обиколи още 6 места в град Петрич. Освен изложбата, жителите на общината ще могат да се включат в поредица от събития, които ще целят чрез изкуство, игри и други активности да се увеличи осведомеността относно климатичните промени, въглеродният отпечатък, който оставят хората, намаляване на отпадъците и запазване на биоразнообразието, информират от фондация Open Space. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.